щом свети червената топка, снима. Ако не свети, значи съм залепил. Нямаш никакви проблеми. Що така би има проблеми? Ти си като някакъв папарак. Да се снимам фризьорката, как? Ти си като някакъв папарак. Ти си като малко мъж. Ма с камерата ли? Не, не, не с фотото. Ти сега не си взял фотото? Не, още едно армист. Бе, не скъвай да снимам там на моята балда за... Такова. Ей, мамо, я го прехвърлях на другото легло, че така срещу прозорите. Да, там го прехвърлях, че се аз завлял. Превърли го на другото легло. Да, не съм била баба, когато не се беше родила. Чули, мамо, превърли го на другото. Не съм и била баба. Сега вече се е родила Бояна и съм и баба, баба и на нея. Я, мамо, сега да изни обидна Бояна, сега гола, голешанка. Благодаря. И тя са причите. Веси! И аз са свили, Леля, сви са. Веси, леко ще те излужа това. Ти върди тоя тайфун тук, моя. Ще ръне сега и си го лапи. Полекичка. Как се изпиш? Няма нищо. От кървата. Чакай, чакай, нека да я пипне, остави да я пипне. Нека да я пипне, нека. Ади, бабо, пипни я. Не. Да, не, ще се измия направо. Вижте Симона. Вижте Симона как я гледа. Видите. Мими, я само леко как я върди. Пипни ма мамо бебето. Вуйчо, пази се да не те ритне. Виж как го гледа. Виж как. Кто това е, Вуйчо? И какво приказва? Чакай, да чакай да съблича голичка, да видиш чиста голичка. Та майка, къде замина? Да, викна тъпко се, как ще да е? Айде се почи, гледай. Гледай си му на какво брай. Гледай си му на какво брай, ля брат. Не, я чакай, на малко ли пак трябва да съблича? Те нещо са ви опадали в ръцата. Тя ще се изчисти сега, мали ли? Не би се обринала. Това от компота ли деца го пила? Не, не знам. Защо се облича цялата мишка? Защо цялата се преоблича? Тя стои 3 дена с тия мизерни дрехи. Нито къпана, нито нищо. Сега ще може и от вас да обрине, като не е къпана. Подсекла ли се? Не, по-чето изгледа. Веси, дай мамо първо чисти. Я си бърем мишката тя. Я, мами, ти бърем. Я, баби, не мишката бърем. Я, баби, не мишката бърем. Чакай, мамо, чакай, ми пръзваме. Ще да изкарим Джеса веднага. Джеси, да, мина.